Здравейте, скъпи приятели, братя и сестри! Казвам се Гергана Георгиева и искам да ви поканя в Църквата на радостта. Искам да ви поканя в Църквата на Исус Христос на светиите от последните дни. На 1 юни, неделя, от 13 часа в град Пловдив на булевард Марица 138 ще проведем нашата конференция на окръг. Елате, за да почувстваме заедно радост, прошка, изцеление и принадлежност в Исус Христос. Аз ще бъда там и ще ви очаквам. Здравейте, братя и сестри! Казвам се Риме Мишев и съм чиновник в окръжното президентство на окръг София, България. На 1 юни тази година се случва нещо уникално за църквата в България. Както знаете, провеждаме окръжната конференция и се надявам всеки един от вас да има възможността да дойде и ако е необходимо да жертва в името на нашия Спасител, за да може да бъдем заедно и да се насладим заедно на това духовно обощение. Надявам се да я видите. Скъпи брати и сестри, с огромна радост ви съобщаваме, че на 1 юни тази година в Пловдив ще проведем окръжна конференция. Каним ви да се присъедините към нас. Спасителят често ви не заповядва. Събирайте се често заедно. Президент Ръсъл М. Нелсън също, когато започна своята служба като президент на църквата през 2018 година, ни покани. Нека заедно да вървим напред. Каним ви в Пловдив на 1 юни тази година заедно да вървим напред и да изграждаме Божието царство. Здравейте! Като част от президентството на окръг София, България, аз също бих искал да отправя покана към всички ви, за да може на 1 юни в град Пловдив да се присъедините с нас на окръжната конференция. 1 юни е отбелязан в календара като Ден на детето. И ние всички като деца на нашия Небесен Отец вярваме и знаем, че Той желая на този ден ние да се съберем в град Пловдив, за да може да се подсилим духовно, за да може да обменим опит и за да може всички да почувстваме, че е един празник. Очакваме ви и се надяваме да се видим там. До скоро! Здравейте! Казвам се Николай Данев и съм президент на окръг София, България. В писанията често сме канени да идваме при Христа. Наближава времето за окръжната конференция, която ще се състои в Пловдив на 1 юни от 13 часа на адрес улица Марица 138. Ще се радвам да се видим всички заедно, за да може да укрепим вярата си в Исус Христос. До скоро!